Здравейте, казвам се Даниел Ненчев. Работя като водещ на предаването Денят започва с култура по БНТ 1. Трябва да ви разкажа личната си история, с която по някакъв начин да ви бъда полезен. Ако не мога по никакъв начин да ви бъда полезен, просто изпийте един фреш от портокал. Той е 100% полезен наистина. Като журналист започнах преди около 25 години. Всъщност тогава, разбира се, бях съвсем малко хлапе, когато за първи път попаднах в голяма медия, в Радио София. Там за първи път ме заведе дядо ми, който беше водещ и журналист. И за първи път видях наистина стотици плочи, касетки, ролки, магнетофони, касетофони, грамофони, ролкофони и всякакви други фони. Бях впечатлен от стотиците снимки на по стените на радиото на различни музиканти и артисти, но най-вече от това, че дядо ми като журналист, че журналистът всъщност е човек, който се среща с най-интересните хора на своето време. И от този момент на откровение за мен насетне нямаше друг вариант, освен да стана журналист. Трябваше да мине, разбира се, известно време. Завърших журналистика и българска филология в Софийския университет. След това работих във вестници. Работил съм също така като репортер в новините и като парламентарен репортер в военната телевизия. Но всъщност най-дълго време мисля, че съм бил телевизионен сценарист за шоу-програми в комерциалните телевизии, а още по-дълго време всъщност като автор на интервюта и статии в списанията. Списанията, между другото, са чудесно нещо. Напоследък нямам време за тях, нямам време да пиша, но пък ги чета с интерес, препоръчвам ги, защото са чудесен шанс да възпиташ у себе си вкус към по-добрия живот. Препоръчвам списанията, разбира се, без клюкарските. Чрез списанията всъщност попаднах и в телевизията. Откри ме програмен директор на БНТ 1 Седа Шишманова, която ме покани в телевизията преди около 2 години. Тогава бях доста скептичен относно представянето си по телевизията и все още съм, разбира се. Но пък открих 3 важни основополагащи неща за работата ми и предполагам, че те са валидни за всяка професия, затова искам да ви ги споделя. Първото, което определя моята работа, е изключителното ми свирепо и жестоко любопитство. Наистина любопитство към хората, към артистите, към живота въобще. И наистина според мен това е супер важно и водещо. Според мен важи за всичко. Ако не си любопитен, ако работата ти не ти е интересна, да я знам. Второто важно нещо е кефа, удоволствието. Наистина да изпитваш радост от това, че ходиш на работа. Нали? От работата, която правиш. И третото, супер важно нещо, това според мен е вярата. Аз наистина вярвам в работата си. БНТ е единствената телевизия, чието приоритет е културата, киното, музиката, литературата, дизайна, архитектурата, съвременното изкуство, общуването, въобще нещата, които за мен лично са интересни и считам, че са важни за обществото, показването на добри примери също, но културата наистина това, което ни дава идентичност, с културата сме си интересни едни на други, вътре в нашето общество, сме интересни, бихме могли да бъдем и сме на света. Наистина. А ако сте намерили призванието си или пък все още го търсите, това бих споделил като насоки от личния си опит. Бъдете любопитни в работата си, изпитвайте радост от нея и вярвайте в нея и в себе си много ясно. И гледайте малко след 9 всяка делнична сутрин БНТ 1 и предаването Денят започва с култура. Успех!